Ти пък поза. Ти може да ми застанеш поза. Да. Аз ги снимам двамата. Не, това бебе, другото е. Давай, тате, давай. Прей гъргарата. Ще ще опрем певец. Чакай, не е събрал слюнка. Сега, тръгнете да прегледаме. Смъжи малко горе. Не мой да тръгне, Лилия. Не ще да тръгва. Не пред. Ники, Ники. Ехо. Дай целувка. Дай целувка, дай целувка. Дай целувка. Дай сега с бестим, ти знаеш как хора ще покажа. Той вика, и я, другия певец. Кой там, тате, кой там, а? Бобчо! Амам, ти пък амам. А, кой там? Един батко. Не го дърпай, тате, не го дърпай. Ти му кажи, не пък той да те послуша. Не, татко, не. Това не знае, малък е. Виж го бъгникито, къде седи на крака. Въобще не го интересува нищо. Той е на нощно парти. Стиглия сир. Седи, вика. Чай си хапна. На мен никой не ми плаща да пея. Чакай. Ники! Какво пееш, бе? Дай цувка, мамо. Дай цувка. Дай му нищо, без да даде целувка. Виж какъв индианец е Виктор, с каква прическа. Ми там ти. Тате, всичко разбрах. Като спрес гъргарата почва да пее. Чакай да му снимам.